Здравейте, здравейте, прекрасни хора от Зодия Риби. Аз съм Алекс. Хайде да видим периода от 22 юни до 30 юни. Какво ще каже Таро за вас? Кое е това, върху което наистина си заслужава да концентрирате вашето време, усилие и енергия? Така че да приключите месец юни по един удовлетворяващ и успешен начин за вас. А на 30 юни от 8:30 вечерта ви очаквам в TikTok, за да си направим таро прогнози за месец юли. Хайде да видим сега първо ангелите на светлината, каква формула ще ви дадат, кое е това утвърждение, което когато си повтаряте, ще се свързвате с тази по-висша енергия, за да възстановявате вътрешния си баланс всеки път, когато имате нужда от това. Светлина. Светлината прогонва мрака и блести, носейки надежда и вдъхновение. Помолете ангелите да ви изпълнят с повече светлина, тъй като тя съдържа духовната информация и познание. Това са ключовете към Вселената и те носят любов и мир. Също така отключват мъдростта вътре във вас. Когато вашата светлина става по-силна и по-ясна, вие ще намерите яснота и цел в собствения си живот. Вашата аура ще стане много по-силна и вие ще се превърнете в напомнящ символ на другите за божествената помощ, която е достъпна за всеки един от нас. Ангелската мъдрост ви предлага да помолите ангелите да подсилят божествения пламък вътре във вас. И тук утвърждението, което се дава, вашата формула е следната. Аз съм светлина. Ако всяка сутрин, когато се събудите, си повтаряте това нещо, в рамките на един месец вие го превръщате в един здравословен навик. И това е енергия, която ще ви държи хармонични през целия ден. Няма да познаете себе си. Ще се чувствате много по-леки и много по-спокойни на ежедневна база, което всъщност е целта на всеки един от нас. Хайде да видим Таро какво ще каже за вас. Кое е това, върху което да се концентрирате, за да може да приключите месеца по един удовлетворяващ начин? Баланс, хармония, разплащане на сметките. Е космически закон. Хайде да видим малко повече. За какво точно става въпрос? Не може да седите повече там, където не се чувствате добре. Време е да предприемете тази стъпка. Там, където не се чувствате добре, там, където не чувствате, че сте оценени, правилно разбрани и усещате, че не е вашето място, е време да промените нещата. Хайде да видим малко повече. Това е във вашите ръце. Време е да предприемете действия. Напълно осъзнато и в мир със себе си да вземете това решение и да отидете и да се запътите, да тръгнете по собствения си път, за да може да срещнете и вашите съмишленици. Хората, които ще откликнат именно на вашата енергия, на вашето разбиране и на вашия емоционален свят. Не се страхувайте от трудности. Това не е нещо, което е невъзможно за случване, въпреки че няма да бъде лесно. Тук става въпрос в работен план. Имате верен, лоялен приятел, на който може да се опрете. Дали за съвет, дали за някакъв вид финансова подкрепа, или просто да дойде предложение от ваш приятел за друга позиция, за друго работно място, за друг проект. Вижте, търсете възможностите навсякъде около себе си. И не се страхувайте от работа.
защото имате всички налични ресурси и пълния капацитет да се справите с това, което предстои. Тук става въпрос за повече физическо усилие, повече повече натовареност в ежедневен план. Но най-важното нещо е да не губите поглед от целта си. Хайде да видим и един съвет от Таро за вас. Таро на Златната зора е това. Хайде да видим и един съвет за вас. Наслаждавайте се на живота. Не дейте да изпадате в отчаяние. И то е: търсете хората, търсете мястото, търсете ситуациите, които ви карат да се чувствате добре. Не позволявайте на негативните мисли да ви влияят. Движете се много. Ще усетите импулс за нещо правене, нещо специфично, нещо ваше, което да ви изпълва. Доверете се на този импулс. Чрез това действие, чрез това хоби, вие презареждате отново енергията си. Запомнете, че Вселената ни освобождава от това, което не ни служи и не е полезно за нас. Тя е единствено и само наш съюзник. Според целите на душата, не според това, което съзнанието ни разбира тук и сега. Дръжте това в ума си. Хайде да видим и един въпрос, на който когато си отговорите, ще придобиете повече дълбочина, разбиране и яснота относно тази енергия тук и тези събития. Как мога да подсиля доверието си в този момент? Довери се, освободи се, пусни контрола. Ти можеш да се довериш. Довери се изцяло на себе си, така че да можеш да засилиш доверието си и в другите. Доверието създава чувството за безопасност. А когато се чувстваме в безопасност, нищо не е в състояние да ни спре. Пуснете и се доверете. Днес свържете се с вашия вътрешен център в хаоса и бъдете уверени в себе си, така че да успеете да подсилите доверието си и в другите. Интересно. Дайте ми обратна връзка. По какъв начин този въпрос откликва на това, за което говорихме до момента? Тук е много специфично, защото енергията е обща, но когато всеки го съотнесе към личния си живот и личната си динамика, нещата придобиват конкретика и съвсем друг изглед. Ще им бъде много интересно, ако някой от вас сподели. Аз съм Алекс. Пожелавам ви една прекрасна, дейна и смела седмица. Не позволявайте на емоциите да ви влияят по никакъв начин. Използвайте утвърждението, за да се свързвате винаги, когато имате нужда, с тази по-висока вибрация, която да държи вашия вътрешен свят в хармония. На 30 юни от 8:30 вечерта ви очаквам в TikTok, за да си направим таро прогнози за месец юли. До нови срещи!